наличието на толкова много безплатна информация онлайн, защо на някой ще му трябва да наема човек и специалист като Никола, че да му плаща и това и да му плаща всеки месец. Ами много просто, това е също важи и за брокерите. Предположение, че навсякъде има информация за предлагани цени, за търсен, за предлагани имоти, как се пише предварителен договор, бланки за такива, как се прави маркетинг или всеки може да пусне обява някъде, защото тогава му трябва брокер. Ами много просто. Защото опитният човек, който е направил стотици пъти една сделка или десетки пъти тази година или този месец, е много по-добър от вас, ако искате вие сами да предлагате. И скъпи колеги, имайте го това нещо в предвид. Ако човекът насреща е за пръв път от 5 години насам излиза на пазара и иска да купува, продава, наема или отдава, ако вие сте специалист, ще свършите много по-добра работа. Да, всички имаме достъп до интернет, но в крайна краща някой трябва да върши работа. Това, което ти каза, много ми хареса. Да. Окей, да, ще разбереш цялата информация на кой върши работата, която и следва от информацията. И отделно от това. И как я върши? Това е същата работа. Продажата и покупка на един имот е същата работа, като работа с лекар или с коуч като Никола. Индивидуален подход, да, има общи принципи, не мога да го отрека, но има индивидуални специфики. Не може ти реално погледнато да предпишеш на някой, примерно, такъв тип режим, ако знаеш, че той има някакъв хормонален проблем. Тоест, ти може да го умориш, той човек да обрел кацетата. Общите рамки, обаче индивидуалното винаги... Или лекар, който ти казва, отиваш при него и казваш, ей, виж човек, боли ме главата, и той да казва, о, чудесно, вземи един аналогин и се прибирай ми, ако нещо по-сложно, не може. Или пък още повече, много хора при продажата на имот и брокери и клиенти ползват еквивалента на BG Mama. Обаче в BG Mama не може да има индивидуален, т.е. случай като твоя. Много е индивидуално, защото при покупката или продажата или съответно отдаването на имане на имот има толкова сложни неща, като не само юридическата, финансовата рамка, времевата рамка, спецификата на нуждите на клиента. Трябва да се направи, защото скъпи клиенти, а и колеги брокери, колко често продава някой един имот или купува веднъж на 7, 8, 10 години, колко често сменя квартирата си, обикновено веднъж на година, 2 или 3 или 4. Не е въпрос на комисионната, въпросът е на това какво давате вие на среща и да не забравяйте, че ако някой ви гласува доверието за имот, който ще продава веднъж на 10 години или ще купува имот за следващите 10 години, той дава огромно доверие в ръцете ви и вие трябва да го оправдаете. Проблема според мен е, че много често хората не се замислят за естеството на сделката, а по-скоро взимат решение на база мога ли да се направя сам. Това всичко, за което говорим в момента, е как да направя по-добрата сделка вече за себе си. И аз това много обичам да казвам, че макрорамката на пазара и общите положения, това за което говорим, че има едни общи положения, които са, нали, макрорамка, те ни дават възможност и ни дават информация да разберем повече за тенденциите на пазара, но най-добрата сделка за себе си можем да направим тогава, когато влезем в детайл.